Вие сте с Бизнес Дейли по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега. Аз статираме днешното издание с първия наш гост. Тук е Владимир Андреев, който е изпълнителен директор на Кодел България. Здравейте и здравейте. Дошли. Здравейте. Добре заварили и благодаря за поканата. Радвам се, че сте тук при нас. Имаме чудесен информационен повод всъщност за вашето гостуване, но преди това няколко думи за самата компания Кодел България. Клон на чуждестранна, мултинационална, можем да кажем, компания. Да, но всъщност повече детайли от вас. Благодаря. Да, Кордел България е дъщерно дружество на белгийската компания Кордел. Кордел е семейна компания, основана е през 1934 година от бащата на настоящия CEO на групата, Гислен Кордел. От тогава компанията функционира като семейна компания, развива се в Белгия, Холандия, в България от 1999 година. Тоест вече до 20 и повече години. Миналата година, да. Тоест декември, миналия месец празнувахме 20 години от така дейността на Кордел в България. Компанията е активна така и с профил на главен изпълнител. В 70-80% от случаите сме активни в индустриалния сектор. Разбира се, работим и по обществени проекти, офис. Говорим за строителния сектор. Строителния сектор, да. Всъщност аз споменах информационния повод. Това е логистичен център, сериозна инвестирана сума от ваша страна, 52 милиона лева, в близост до София се намира самият логистичен център. Ако може да дадем малко повече детайли, да. И всъщност това е една солидна инвестиция, спокойно можем да кажем, може би една от най-големите. Тя беше обявена в края на миналата година, една от най-големите за годината като цяло. Да. Аз бих казал, че си е в рамките на София. Да, това е един интересен за този момент проект, по който работим с така много ентусиазъм и желание. Това е един логистичен център, построен на терен от 57 квадратни метра, така намиращ се в триъгълника, който се заключва между околовръстен път, Ботевградско шосе и Челопешко шосе, така от вътрешната страна на околовръстното. Шосе е изключително комуникативно място за подобен тип дейност, с бърза връзка към всички магистрали и паневропейски коридори, същевременно достатъчно добра връзка с града. Сградата, която ще построим, е с 32 000 квадратни метра площ. Отделно това има и офис града класа от 4500 квадратни метра. Този проект ние инвестираме, проектираме и строим за нашия клиент Orbico България. Това е един от най-големите, може би, дистрибутори на българския пазар. Представляваш доста така световни марки, брандове като Philip Morris, Procter & Gamble, Shell и много други. Да, не съм в позиция да виждам. Сериозна, да, сериозна палита и сериозно портфолио разполага компанията. Абсолютно. Как се решихте всъщност да осъществите една такава инвестиция? Защото това от една страна е наистина звучи гъмко като инвестиционен проект, но от друга страна, разбира се, има и рискове, които в случая са изцяло във вашето поле. Така в развитието на една строителна компания много често се стига до момент, в който е разумно да се правят и така предприемачески проекти. В историята и в практиката на Кордел в Европа това е често така срещан на така процес и тип проект. В България това не е първия наш проект, който изпълняваме на подобен принцип. Имаме проекти също в логистиката, в хранително-вкусовата индустрия, така изпълнени и проектирани по спецификация на конкретен наш клиент и след това или продадени, или отдадени под наем. Но спецификата е, че те са изпълнени съгласно техните така изисквания. И контекст на този проект е същия. Той е нагоден спрямо нуждите на клиента. Точно така. Проектираме и строим сградата по функционалните изисквания и спецификация на нашия клиент и нашия наемател върху наш терен. И съответно имаме дългосрочен договор за наем с тях. Кое е най-сложното всъщност при осъществяването на един подобен проект? Бил той в рамките на София или някъде другаде в страната?
Ами, аз не бих казал, че е много различен от всеки друг проект. Най-сложното като че ли е да се съберат и да се напаснат нуждите, изискванията и потребностите на всеки един от участниците в процеса. Сега, да, важно е да имаме един стабилен, сигурен бизнес на нашия клиент, да има добър кредитен рейтинг, да има политика, която така ориентирана към дългосрочен аспект, към локацията и към пазара. Оттам насетне всичко останало е доверие и нещата се случват. Строителният сектор като цяло в каква кондиция се намира в момента по ваше мнение? Много хора казват, че всъщност това е секторът, който трябва да следиме и процесите в него трябва да бъдат следени, за да усетим изобщо в каква посока върви икономическия цикъл като цяло. Къде се намираме и как усещате нещата отвътре в самия сектор? Като цяло строителният сектор в момента продължава да бъде доста активен и доста зает. Строителният сектор, аз бих казал, че е индикатор на индустрията като цяло, тъй като той я следва. Ако има развитие, ако има прогрес, има инвестиции, респективно тези инвестиции винаги са свързани с строителство. Така че двигателя не е строителство, двигателя е индустрията. Сега инвестиции в офис сгради, ако стандарта на живот се повишава, респективно има търсене на жилища, строителство на жилища. В индустриалния сектор връзката е още по-пряка, бих казал, и то на всички нива, тъй като инвестицията в производствени мощности пряко влияе в строителство на сгради за тях. Респективно, ако развитието на технологията и идването на пазара на инвеститори, които имат повече отношение към технологията, която влиза в тези сгради, влияе върху тях. Вашата компания е интересен пример за симбиоза от една страна българско ръководство и защото цялата компания е формирана от българи, от друга страна обаче използвате и чуждестранно ноу-хау и изобщо менеджмент процесите се случват по модел, който е заимстван от компанията майка. Всъщност, как се случва тази симбиоза и доколко това е един успешен модел всъщност за реализиране на бизнес у нас? Ами, аз бих казал, че ние сме един много хубав пример за една международна компания, в която всяко звено си тежи на мястото. Ние имаме изключително така хоризонтална структура и имаме много добра комуникация с всички офиси в групата. Обменяме информация, помагаме си и разменяме ноу-хау за различни типове проекти, които са се случвали в нашите офиси. Да, наистина, ползваме се от ноу-хау и от опита на нашите колеги в Европа. Но без местния опит и познаването на местния пазар не бихме могли да бъдем успешни. Така че определено това е една добра симбиоза. За компанията майка Кордел, колко важен е всъщност български офис и каква част от целия бизнес заемаме ние? Ами, аз вярвам, че емоционално е много така важен. Нашия CEO Дирк Кордел на времето е дошъл в България 99-та година в търсене на нови развиващи се пазари и нов потенциал за бизнес. От тогава неотлучно той идва редовно и се интересува какво се случва на пазара. През месец или през два той е тук, обикаля си всичките проекти, иска да види безопасността, организацията, бетона, за да е сигурен, че нещата се случват както той така по стандартите на компанията. Си е мислил още когато е започнал да развива компанията. Проблем с кадрите съществува ли? Защото много често имали сме и други гости в строителния сектор. Не говорим само за хората, които са на по-менеджерски позиции, включително и за по-низките нива. Разбира се. Доколко е сериозен този проблем? Ами най-трудно се работи с хора, бих казал, и същевременно носи най-много удовлетворение.
Да, има предизвикателства по отношение на кадрите. Доста от работната ръка в строителството в момента работи в страните в Европейския съюз. Същевременно това естествено влияе и на цените на пазара и понякога намалява темпа, защото когато компаниите не са в състояние да свършат работата и нямат ресурс за това, те вече подбират доста по-внимателно. Сега ние имаме дългосрочна политика в това отношение. Имаме работници, които при нас от идването на Кордел в България и за тях не стои въпроса дали ще отидат на един или друг обект или в една или друга компания. Тъй като те усещат духа на семейния бизнес и имат доверие в него. По същия начин подхождаме и с управленския персонал и средния управленски персонал. Това е въпрос на създаване на конкретна среда на работа, която хората да харесват оттам насетне. И въпрос на менеджерски похвати, разбира се, което е изключително важно умение, което надявам се да не бъде пренебрегвано изобщо и като цяло бизнеса у нас. Да. Подобен тип големи проекти предвиждат ли се в бъдеще? Защото, както споменахме всъщност, в края на миналата година беше обявена тази инвестиция 52 милиона лева, но наистина в рамките на миналата година това беше един от наистина най-големите инвестиционни проекти у нас. Такъв тип през 2020 година можем ли да очакваме? Ами, аз първо да кажа, че този обект ще го завършим в началото на 2021. Да. Така че чисто като строител в миналото сме правили по-големи проекти от него. И не само ние и колегите в сектора, така че бизнес има. Интересни проекти ще се случват. Сега, преди всичко, ние сме строителна компания и до голяма степен водещата роля в това имат инвеститорите. Да, понякога и ние се включваме в пазара като такива, но далеч не сме ние, които определяме темпа на развитие на пазара. Кое е това нещо, което би следвало да притеснява по някакъв начин строителния сектор? Има ли такова нещо, което можем да изведем като водещо предизвикателство? Като цяло, може би споменахме проблема с кадрите, който е, то е общо взето във всички сектори. Да. Разбира се, и включително и в строителния, но има ли нещо друго, което можем да изведем като важен акцент? Ами аз не бих казал, че има нещо толкова драматично, което много да ни притеснява. Сега напоследък доста се говори за глобална криза, за намаляване на производствата в Европа. Сега, вероятното това ще дойде и в България. Нали, при нас нещата се случват с 2-3 години закъснение, но пък от друга страна българската индустрия си върви с ясен така ритъм и темп в момента. Надявам се да ни се размине. В контекст пък на вашата компания, Кордел България, планове за бъдещето, какво да очакваме за 2020 година, освен, разбира се, работата по въпросния проект, който коментирахме. Да, ами за 2020 година ние, така бих казал, че гледаме спокойно, има достатъчно работа, проектите, които така сме започнали, очакваме да започнем следващите месеци, са предизвикателни, интересни. В момента работим по няколко проекта, завод за електронни елементи, тук в София, в хранително-вкусовата индустрия също имаме интересен проект. Очакваме още няколко проекта в Северна България. Северна България е интересна дестинация, въпреки че транспортните връзки там продължават да са проблем. Поради липсата на голяма магистрала, каквато има в Южна. Тоест, ще бъде интересна дестинация за бъдеще, така ли? Инвестиционно. За индустрията са важни ресурсите и работната ръка. Те обикновено не са концентрирани в столицата. Сега ние от много, много време сме активни в град като Шумен. Там имаме няколко така интересни проекта, които така успяваме да завършим на един принцип, който
така развиваме от доста време принципа на пълния инженеринг, тъй наречения design and build. Съвсем така активно продължаваме в тази посока. Даже в край на този месец стартираме нов проект в Шумен отново. И работата върви и продължава напред. Благодаря много, Владимир Андреев ни гостува, изпълнителен директор на Кордел България. Кратка пауза, след малко към следващата тема.